Какъв е бил животът под властта на Живков и как той е съумявал да управлява 33 години? Тодор Живков, власт свидетели, участници е книгадел на журналиста Иван Бакалов, който тук ни дава възможност да разгледаме разкази от първо лице на участници в събитията, приближени на Тодор Живков или хора, преследвани от режима му. Ще откриете неизвестни или малко известни снимки от лични, неофициални или официални срещи на Живков. И ще имате възможност сами да оцените какво и как е била по време на социализма, който до голяма степен се олицетворява от личността и властта му. Авторът на книгата Иван Бакалов е журналист, имал възможност да се среща с участници в събитията по времето на комунизма. Автор е на книгите в сянката на Борисов, преврата джи от първо лице и други. А Тодор Живков, власт, свидетели, участници е издание описващо механизмите на властта на Тодор Живков и неговото сваляне през 1989 година.